това, че се връщам, наистина много се радвам. Наистина е и истина е това, че Димитър Димитров е в основата на това връщане, защото без старши треньора няма как да се върнеш в един клуб. Първия разговор беше с него, разбира се. Той ми каза, че съм така добре дошъл и това много ме зарадва. След това с ръководството говорих и нещата станаха много бързо. Тук имаше едно разминаване, може би, при тръгването ми, че едва ли не. Аз съм поставил столове на Димитър Димитров, че трябва да бъда всеки мач титуляр. Не, не съм. И просто трябва да има едно взаимоуважение между двамата големи хора, които, примерно, аз съм имал за човек успял в българския футбол, постигнал много. Херо е като успял много като треньор. И тук е най-нормалното нещо да се разбереме. Няма и как да искам всеки мач да съм титуляр. Просто да има едно уважение и така мисля, че работата и за двамата, и за клуба ще бъде успешна. Връщането на Мартин е в полза и за един, за отбора и за него лична полза. Разбира се, смисъл такъв не е да му помогне да реализира своята мечта, своята цел, която трябва да направи. И същевременно пък ние сме доволни от това, че присъствието на него значи голови за нашия отбор. И нещата са така, че... Той, разбира се, не се чувстваше много щастлив в ЦСКА и след като разбрахме с това негово така настроение и емоции, които са в ЦСКА, имаше желанието да се върне при нас. Аз, разбира се, го приех с отворни обятия, защото знам какво представлява Мартин. Работил съм с него през годините и съм убеден, че както той може да постигне своята цел, така може да помогне на нас много да достигнем пък нашите цели и задачи. Да, нищо не се е променило, разбира се, но аз ще бъда коректен, както и бях коректен преди да замине. Оставя го във всички мачове да играе. Съм казал, че аз ще бъда търпелив, докато постигне своя рекорд. Макс, това, което той цели нали в кариерата си. Аз съм убеден, че през времето, което работим, той ще го направи много бързо, ще го достигне рекорда. И разбира се, неговото състояние ще ми подскаже не във всички мачове ще играе, но когато има нужда, аз винаги мога да разчитам. Така сме се разбрали с него, че той винаги ще бъде готов. В Берое ли Мартин Камбуров ще достигне рекорда на Петър Джеков? Как ги виждаш нещата? Искрено се надявам. Искрено се надявам, но гледам да не го мисля и да... Берое отбор, мисля, че... Нали, да ни подценявам и не искам да подценявам. Всички отбори са доста добри в ФБ Лига. Няма някой така да каже, че е много слаб. Но мисля, че е от топ-3 отборите и надявам се първо да помогна с моите голови за едно класиране в Лига Европа, което така избягваме на Берое през последните 2-3 години. И след това, последствие, ако се класираме за Лига Европа, разбира се и аз като нападател ще имам и голови, които да ме изстрелят там, където искам. Аз съм убеден, че той ще го постигне този рекорд още докато завърши това шампионат сега. Няма да чакам чак следващото началото на следващия шампионат. Убеден съм с това темпо, което кара, че рано-рано ще го достигне. Аз искам да освен да го достигне и да играе така добре, че да бъде полезен както на себе си, да чувства удоволствие от самата игра и разбира се да радва хората със своите голови тук. Ако не го постигне, ще го търпите ли още един сезон в екипа? Ще го търпа. Аз съм обещал, ще го търпа. Разбира се, но аз съм убеден, че той ще го постигне рано. Аз съм малко нали, по-старото поколение, но и си купувам вестници и от всеки път вестника излиза да, гол еди кой си. Отделно отваряш интернет и всеки сайт пише за 2 гола остават, 3 гола, 5 гола и това няма как. И затова гледам, казвам винаги, че гледам да се абстрахирам и да не го мисля, защото той от всякъде ми се напомня. Ако трябва и аз да го мисля, ще бъда доста по-обременен. Не, че сега не съм, защото си викаш, ако днеска не стане, какво ще стане, ако се контузя. Винаги го има, човек си го мисли. Ако някой ми беше казал, когато вкарах 200 гол тук с екипа на Берое, че ще стигна до рекорда на... или ще бъда толкова близко до рекорда на Петър Жеков, щях да му се изсмея. Никога не съм тръгвал с цел да гона даден рекорд. Играех, наслаждавах се и вие медиите ме осведомявахте всеки път. 196 минаваш Наско Сираков. Играя, защото обичам играта от дете. Самата любов към играта ме доведе до тук. А не това, че трябва да гоня Петър Жеков, Наско Сираков или който и да било преди мен. И когато на край на сезона
си си свършил работата и погледнеш след 30 кръга, имаш 18 гола, примерно, и се чувстваш добре, някой да ми каже, че трябва да се откажа, няма да стане, ако и не съм контузен. И когато вече миналата година, след пандемия, 2 месеца на тези години аз се върнах и станах голмайстор за 6-ти път, някои хора даже не могат да... той вкара, ама той... това не могат да го асимилират. За 6-ти път ставам голмайстор, след пандемия 2 месеца си бях вкъщи, не съм тренирал да се върна и да впърта щица отбора на Берое и да стана голмайстор. Тук вече за мен нямаше съмнение, че трябва да опитам всичко. Това е... аз съм от 3 години в Берое и не съм паднал под 15 гол. Така че всичко ме е водил всяка година от любов към играта, а не това, че ще трябва да гоня дали е Наско Сираков или Петър Жеков. Тази любов продължава.